Защо решихте да се включите и какво представлява самото събитие? Утре почва средновековен фестивал, античус, история, средновековие. Като цяло това действие, с което ние се занимаваме, е много странно. От една страна е обучителна цел, представяме живот, историята на живо такава, каквато е била по тези земи. Второ, това е традиция, памет. Трето, това е и интересно мероприятие за хората. Четвърто, това е и физкултура, и спорт, и раздвижване. Ние сме едно допълнение, изключително важно допълнение към историята, защото когато нещата ги видим на живо, е така с очите си, тогава най-добре се запомнят и най-добре се учат. Значи хората да видят какво е, нали, парад на различните видове войски или смисъл народи, които са населявали Пловдив. Нали, Рим и представляваме и съответно да ние водим парад. Цялата цивилизация, да е всичко тръгнало от Рим.